И здравейте, YouTube. Аз съм Петър Плей и това ще е едно информативно клипче за мен в Dark TV. Вече ще започвам да качвам по-рядко и бях казал на всеки участник да качва поне почивка най-много 2 дена и след това трябва да кача иначе аут. Тъй като сме до 15 на училище, просто трябва поне 5 дена да им дам, защото това е много трудно им да учиш им. Така, так му се говорихме с Равитман, но той затвори. Тъй. Значи, ако изобщо ще снимам Майнкрафт, Мафия или How-to. Това беше основно. Надявам се да не разберете, защото все пак не е много трудно.